Цялото обаче е за един човек, който стана доста известен в България, най-вече с скандалите около него. Представям ви Борислав Иванов, шахматист, вече екс-такъв, защото Българска федерация по шахмат го изключи само преди около месец от своите структури. Информирахме ви за това, с него ще разговаряме защо и как се стигна до тук и всъщност гений ли е той или е просто един измамник. Здравей, Борисове. Добър ден, здравейте. Първо обаче предлагам на вас, уважаеми зрители, да ви запознаеме с темата, ако все пак някой е пропуснал този момент и не е наясно точно какво и как имаше около Борислав Иванов като скандали през последните две години вече дори може би. Вижте следващото видео, след което разговор с самият младеж. В средата на месец декември миналата година Българска федерация по шахмат изхвърли от спорта Борислав Иванов. Благоевградчанинът предизвика много скандали през изминалата 2013-та. В последния от тях Иванов се прочу в Испания, където на турнир в Ламата той бе изгонен от надпреварата малко преди нейният край. Участниците в състезанието пожелали анонимност, съобщиха пред специализираният сайт Chess Vibes, че Иванов е заложен жици по гърдите. Полиция не е викана и вината на Иванов отново не може да бъде доказана. Малко по-късно Българска федерация шахмат публикува съобщение, в което се казва, че на Иванов му е бил даден шанс, от който той не се е възползвал. Ето какво гласи още то. Иванов беше временно отстранен за период от 4 месеца от участие в състезания под егидата на Българска федерация шахмат. Като така му бе дадено време и възможност да преосмисли и да преоцени както поведението си на шахматист, така и на български гражданин. От системно продължаващите му прояви обаче е повече от очевидно, че господин Иванов няма никакво намерение да се промени, като заиграе шах без ползването на неразрешени технически средства. Край на цитата. През юни 2013 Борислав Иванов трябваше да се яви в офиса на Българска федерация шахмат, за да се подложи на специализирани тестове с технически средства. Включително и с детектор на лъжата. Това обаче не се случи, като студентът от Благоевград се е оправдал в мейл, че по това време е на турнир във Варна и му е невъзможно да дойде в София. А и адвокатът му го посъветвал, че трябвало да бъде информиран за въпросното изследване поне 15 дни по-рано. Така не стана ясно дали гениален шахматист е Борислав или изпечен мошенник. 3 месеца по-късно на международният шахматен турнир Grand Open в Благоевград, скандалният Иванов отказа да се събуе обувките за проверка и загуби служебно партията си срещу гросмайстор Максим Дуги. Американският милионер от руски произход го заподозря, че крие някакво устройство в обувките си, но българинът отказа да ги събуе с мотива, че му миришат чорапите. Скандалите с Борислав Иванов са още много. През 2012 година на турнир в Хърватия той бе събличан гол от организаторите, но помощни средства не бяха открити. След това разправии с Иванов имаше и на няколко турнира в България, като във Велико Търново няколко противници не се явиха срещу него и той не можа да вземе парите, които му се полагат от наградният фонд. Добилият скандал на репутация Иванов е подозиран в измами, тъй като от направеният анализ на негова партия е установено, че ходовете му съвпадат с тези, които препоръчва една от най-силните в момента в света шахматни програми – Худини, което е извън възможностите на човешкия мозък и представлява игра на и над равнището на настоящият световен шампион по шахмат Магнус Карлсен от Норвегия. В общи линии това така представлява основните пунктове и скандали, които се забърка ти, Бориславе. Кое отговаря наистина в това, което чу като аргументи? Събличен ли бе наистина в Хърватия в крайна сметка чисто гол или бе силно преувеличено в българските медии? Не, чисто гол, само горните дрехи. Свалиха ми, накараха ме, те ме помолиха да си сваля блузата. Това беше. Направи го. Защо се стигна тук? Защо на който и турнир да отидеш ти, твоето име е забърквано с скандал, с измама? И ми оттам започна, от Хърватска. След това те се хванаха за това нещо, въпреки че игрите ми не бяха последователни и силни, както там. Направих няколко посредствени турнира. След това се поднови цялата история, откакто спечелих срещу гросмайстор Кирил Георгиев. Той там подписа, направи някаква подписка, на които събра доста хора, които се подписаха. И
Да, в смисъл корена на, на всичките ми проблеми е това, че, че печеля. И в, когато се играе кротичко, в смисъл когато играта ми не върви, играя посредствено, всичко е наред. В момента, който запиша една добра победа срещу силен играч, започва. Това го правят страшно много играчи. Прогресират. Но... но това са основните пунктове всъщност и на хората, които твърдят, че ти си измамник, за това, че нямаш постоянство в твоята игра. Именно правиш едни страхотни партии, и то в рамките на ден-два, след което безумно слаби игри, такива каквито срещаме по пейките в Борисовата градина, хора, които играят любителски шах. Ето, поне това е една от основните тези, така че... Е, това отново е силно преувеличено. Разбира се, че не е така. Просто не са постоянни резултатите ми, което е човешко. И именно това нелогично би било другото, да държа едно постоянно ниво през цялото време, да печеля абсолютно всяка една партия, както би направил компютъра. Те добре казаха, че наистина всеки машината срещу, който иде човек, срещу енджините в момента няма никакъв шанс. Така че аз ако ползвах, би трябвало да печеля абсолютно всеки турнир. Какво стана в Хърватия? Там на кое място се класира и кое всъщност провокира това твое събличане и това, че те заподозряха в манипулация? И това стана миналата година. Там завърших на четвърто място. След седмия кръг се случи това, когато бях записал една победа срещу тогавашния номер едно, мисля, че и сега, с Денко Кожо. След като спечелих срещу него, останалите и най-вече противника, срещу който предстоеше да играя в 8-ми кръг, той направи този голям скандал. Така, след това се поотмина много бързо, защото след тази процедура те се извиниха. Не смееха да направят каквото и да продължат с психическия тормоз по-нататък. И затова в последния кръг спечелих и завърших на това доста така добро место, четвърто. Какво провокира обаче тази тяхна реакция за това да те събличат? Конкретна партия? Еми, това казах, твое действие конкретно, ясно, победил си го и все пак? Да, еми това беше смисъл абсолютно. Само заради това, че го побеждаваш? Не само него, смисъл това се случва в седмия кръг, мисля, че. Не, седмия кръг играх срещу един украинец. С него направих ремия, в шестия спечелих срещу Кожо. Еми да, това беше самия факт, че бях последен номер в този турнир. И записах такъв добър резултат до тогава. В смисъл, първия кръг спечелих, втория загубих, след това направих на 2-3 ремита. Спечелих срещу Кожо и отново направих реми срещу украинеца. И те прецениха, че не може така да прави последния номер в турнира, който до сега е абсолютен анонимник. Случи се това нещо в седмия кръг. Да, това казах, в смисъл, това беше единствената причина. Какво добрия следва резултат като реакция тук от Българска федерация шахмат? От медиите, ясно. Той бе така разгласен, а хората бяха запознати с въпросното ти събличане. Като реакция от шахматната общност? Еми, шахматната общност, федерацията получих страхотна подкрепа тогава от Николай Велчев, който отидох при него. Той лично ме покани. Поздрави ме за бала, който покрих с... насмешка гледаше на всичко това, което се случва. Той смяташе тогава, че в смисъл добре осъзнаваше тогава и сега, че прогресирам след следствие на многото ми труд и постоянство в последните години. След това обаче се развихри страхотен скандал от така наречения български елит сред шахматистите, ако може да има елит в България в шаха, като изключим Топалов и Чапаринов. Те започнаха, те са хора, които Кирил Георгиев, който беше втори или трети, мисля, трети. В България играе за 300 лева някакъв турнир, първо място. И той, затова казвам как може един елит в какъвто и да било спорт, да пада до такова ниво на селски турнири, на които играят на мадьори. Те не биха си загубили един ден от живота за това нещо. Но и така, след като аз отидох в Кюстендил и му ги взех тези пари на Кирил Георгиев, в смисъл, съвсем честно го победих, след това спечелих турнира. След това започна един масиран натиск от тяхна страна върху
върху БФШ и върху Николай Велчев конкретно, който почувства заплаха върху себе си от моите успехи, от, в смисъл не от моите успехи, от тези шахматисти, които и без това не го харесват много. И той се обърна на 180 градуса срещу мен. Както вече казах, нали, в самото начало, прибирам се от Хърватска. Браво, Борко, страхотен успех. Ти си нашата надежда, ще те правим национал, ще те вземем в националния отбор, защото в момента са слабички. Бият ги много. Ти си нашата надежда, покри база гросмайстор, така. Накараме да участвам на полуфинала, където, въпреки че не успя да се класирам, така. И непрекъснато обаждаха ми се по 2-3 дена, по 2-3 пъти на ден по телефона, когато бях на турнири, не само. Подкрепяше ме. И каза, че Силвио Данилов също разчита на мен. Ще разчита на мен в бъдеще. И всичко това до пролета, когато започнаха да... Когато предстояха турнирите, които той нарече така витрината на българска шахмат на морето. И каза, че аз съм в един момент усети, че съм страхотна заплаха за самите турнири, а по този начин и за неговия джоб. От които той очаква огромни приходи, може би най-големите си приходи за годината. И... Какъв е наградния фонд от тези турнири? Ми доста добър за шахматен турнир. Колко? Те са на единия в Албена, мисля, че беше... Общо не съм сигурен. Първо място е 5000 евро на единия, но 40 000 евро беше на единия, 30 на другия. И ти смяташ, че всичко тръгва от едни 300 лева, както каза, ти си изрази, да. Взел съм ги на... Така, Кирил Георгиев, значи, как му ги взе? Беше, така, значи това беше на турнира в Кюстендил, където общия награден фонд е 1200 лева. Първо от които е 300 лева. Кирил Георгиев, който е трети номер в България, национал, вече не е, защото се изпокараха там. И той отива, за да се бори за тези 300 лева. Губи една партия, но я доста. В смисъл, той така не е добре човека. Как така не е добре? Очевидно. Очевидно, той има проблеми с нервите, с и други проблеми си има, които няма сега да коментирам, а и не го познам чак толкова добре. Така, доста тежко изживя първата загуба, но не направи нищо. След това игра с мен. И аз също спечелих, доста хубава партия стана. Тотално се... Не бих могъл да си представя допреди това, че би могъл да изпадне в такова състояние. Бутна фигурите, удари ми с една фигура. Съдията там дойде, успокои го малко. Каза, че няма да продължи турнира, трябва да ми изгонят за това, че го бия. А всичко това се случва на контрола 10 минути. Аз имам 10 минути, той има 10 минути. И той е абсолютно убеден, че го мама, че играе срещу компютър. Не, прекалено повърхностно ми звучи на мен. Сериозно ти казвам това. Кирил Георгиев за едни 300 лева там да тръгне всичко и просто нарочват тебе за това, че си измамник, че ще вземеш едни пари. Прекалено точно така голяма се случи. Конспирация казвам ми... Казвам го едно към едно, изглежда. Както се случи. Точно така се случи тогава. От там започна смисъл. Не сега, разбира се, за тези 300 лева, които те смятат, че по-нататък ето този шахматист прогресира и започва и от там нататък представлява на заплаха и за по-нататъчни турнири, за съответно по-големи наградни фондове. Тези на морето, за които казах, това за шаха е космическа сума. Те допуснаха ли те до тези турнири? Не, не. Николай Велчев категорично беше... Да, нямах никак. Подадох си заявки, имам доказателства за това, че те ми спряха правата. Те точно заради тези два турнира... 4-месечното отсъствие. Да, именно заради това те там си нарушиха всички процедури за спиране на... За да на всяка цена да имат аргумент, с който да не ме допусна. Добре, след като си толкова чист, защо си отказа да си явиш на въпросната там техническа експертиза, така... да ти изследва детектор на лъжата? От кого си притесняваш? Значи, няколко пъти го казвам това нещо и може би всеки път не успявам да се израза правилно. Сега ще се опитам. Значи, това се случва през месец юни. От началото, от 1 юни, мисля, че започва турнира в Албена, с който съм наказан. Моите адвокати тогава подават жалба срещу това наказание, за да минават там някакви срокове. Това се случва Албена 9 дена, след това е
златни пясъци са в Тошли 9 дена и съда отменя това решение на федерацията. Точно за 19-ти, когато почва турнира във Варна. Те са 3 един след друг. И в, точно в момента, който Българска федерация разбира, че съда отменя решението им, с голямо съжаление, негодование, казват им, ще трябва да се съгласиме с съда и ще трябва да го допускаме вече Борислав. Няма на къде. И за това, за да спасат турнира във Варна, те насрочват, това случва в понеделник. В понеделник вечерта разбирам, че в сряда трябва да се ява на проверка. Аз казвам, на 19 няма как да стане, защото пътувам за Варна. Вече имам право да игра, отивам и играя. Говори го с адвокатите, те ми казват, да, трябва да отидеш на турнира, защото това е, после турнири в България няма след него. Не вземаме парите. Какво? Да им вземаме парите. Не си заплаха за тях. Отиваш в турнира и ги печелиш. А дали ще спечеля, няма значение. Аз трябва да отида, за да се боря за тях. Те ме лишават, по един начин ме лишават от двата турнира, с наказанието, което се да го отмени. И сега остава третия последен турнир, който измислиха това нещо. И аз казвам, добре, сега ще отида във Варна, защото в крайна сметка и там не ме пуснаха. Ще отида. И в момента, който го разбрах, че няма да ме пусна, то ще първия ден, въпреки че там в административния съд Варна подавахме жалба, казах, обадих се на Велчев и му казах, сега ще го, да го отложим от сряда за петък, тая процедура. С детектора и с всичко нещо, с всяко нещо, което иска да правят. Казах, абсолютно, отивам и каквото пожелат, ще го направя. Той категорично ми отказа. И го питах, добре, какво се промени? Сега е сериала. Какво се промени до петък? Фактите са едни и същи. Това не е допинг. Не съм взел допинг, който евентуално, нали, ще отмине действието му до петък. Нищо няма се промени. Той ми отказа. Затвори ми телефона, каза ми, не съжалявам, ти пропусна шанс. И оттам нататък се тръгна това нещо. Той отказа си я видя детектора на лъжата. Това е историята. Те, ако се свържете с Велчев, той мисля, че няма да го отрече това нещо. Че поисках втори шанс да ми се даде, за да отида на проверката. Да, в момента е изпълнителен директор, нали така? Да. Разговарях с господин Велчев, така той ме насочи към член на управителния съвет на Българска федерация шахмат. И те си сменят топката там. Госпожа Маргарита Войска, имаме принципната и оговорка, се включи в нашето предаване, така че след малко ще я търсиме. И конкретно за тези турнири ти си участва в крайна сметка. В кои? В Албена. Нали отиваш в Варна да участваш на турнири? Не, допуснаха ли ти там? Не, в Албена не отидох изобщо. Тогава имах наказание. В Варна? Отидох, но не ме допуснаха. Нали, имаш право съда е решил, че... Да, но в момента, който отивам да се запиша, Борис Христов се прави, че ме няма. И в крайна сметка ми каза, там извън, не, няма места в залата. През това време се записваха други участници. И той, не ме допусна. Затова подавах ми иска в административен съд. Но това отне време и те не реагираха адекватно. И в крайна сметка се прибрах. Аз затова казах, че после веднага се обадих на Велчев и го помолих да насрочат този тест за петък или събота, като се прибере от Варна. Той ми отказа. Отказа ми и затвори телефона, каза, че почне какво говори с мен. Време, турнира в Благоевград, който си участвал там, какъв беше скандал и защо не си съгласил да си свалиш обувките? Така, значи това с... И вярно ли си казваш, ти миришат чорапите? Не, не съм казал това, но всеки нещо, което се такова, се като развален телефон почва да се предава. Казах, че няма свали обувките, защото това е унизително. И защото начина, по който се изисква, значи всички говорят за обувките, а това, което обстановката, която беше там и от другите подробности, които са доста съществени, никой не ги спомена. Разкажи. Примерно това, че той е милионер или милиардер или такъв е там, който го написах някакъв клон на бланката, но няма значение това. Извиних се. Той си водеше лична охрана. Някаква мутра. Води си с него мутра. И той влиза с охраната, не го допуска, защото охраната беше... Охраната добре му обяснява на него, че това е, не може той да си води други хора. Изиска проверка, защото това го имаше в правилника. Проверката представлява с метал детектор. Мина метал детектора по два пъти на входа. От глава до пети. Не показва нищо. Влизам вътре в заличката.
Отново се минава с метал детектора, свалям якето, проверява се, от глава до пети ми минават отново. Обаче оттам нататък идва той. Води си личната охрана, някакъв такъв, гледаме. Охраната, в крайна сметка охраната го изгони, този неговия. И след като процедурата мина, то стана много разочарован, че нищо не се намери. И че трябва да продължат, че трябва да играем всъщност. Той нямаше никакво желание да играе с мен. Става въпрос за Максим Дугин. Да. Седна да... И започна там да води скандал на главния съдия Димитър Илиев, който много лесно се поддава на провокации, особено когато види такъв човек, който според него някакво величие, милионер с много пари, започна да се държи много грубо. Започна с обувките. И могах да сваля обувки, това нямаше да е проблем. Оттам нататък се да поиска да свалям всичко по мен. Всички дрехи, което е... Всяко нещо си има граници. Казах, в правилника добре го пишеше. И проверката се състои в проверка с метал детектор. Нищо повече. Не сваляне на обувки, на дрехи, пипане, докосване, претърсване и така нататък. Метал детекторът ще извади всяко нещо, което бих могъл да имам по себе си. Ти си наясно, че така си заклеймен с клеймото, че си измамник. Знаеш каква е реакцията на хората? След като не ти е проблем, защо не го направи в крайна сметка? Да, точно това се опита да обясна. Нямаше да свърши до там. Срещу мен видях едни много враждебно настроени хора. Съдята, което вече казахме, той много лесно се подава. Той веднага след това ми изключи и каза, не иска да изсваля обувките, пише ти загубите и изключвам турнира. Много бързо след това си промени решението. Аз поръжах да играя турнира, доиграх си го, въпреки че ми писа загуба. И това беше наистина сега, като мина времето, се замислям, че наистина може би трябваше да направя този компромис. И допусна грешка, че не го направих, въпреки че поражавам да смятам, че това е изключително унизително. На един шахматен турнир, на който ти си подготвен, настроен си психологически да отидеш и да играеш, попада в такава ситуация. Не, възможно ли е? В шахмата е логическа игра. Човек, който е с по-ниско ело, да победи хора, които имат доста повече от неговото. Всъщност това е и другият основен мотив, че ти не си достатъчно подготвен, че изведнъж не си участвал в големи турнири, нямаш сериозни победи над гросмайстори, които са доказани така или иначе в последните няколко години. И в крайна сметка отиваш и ги побеждаваш и основният пункт, по който обвинява всъщност е, че твоите ходове съвпадат едно към едно, както ти си изрази преди малко, с компютърната програма Houdini. Това е невъзможно. Да. Твърдят хората, така. Които разбират от шах. Както и за всички други неща, отново пресилването, съвпаденията, които... Не, те в крайна сметка се не го твърдат едно към едно, че съвпадат, но някакви проценти, там 80-90. Сега последните партии, като ги гледат... 90% не е малко. Да, определено не е малко при положение, че... Но не е така. Значи има хора, които... Ако се поинтересувате по-подробно, има партии, в които един шахматист би могъл да стигне до 100% съвпадение. И в смисъл световния номер едно в момента. Всеки един международен майстор с 2400. Да ги достигнеш веднъж, да ги достигнеш да, два да, пъти, да. Обаче да ги достигнеш... Аз също не ги достигам всеки път. Достигам ги в отделни партии, в една отделна партия, в която в варианта, който играя, съм го разучил перфектно. И оттам нататък ходовете следват логично. Моят противник, който е гросмайстор с 2500, елото не печели партии. Твоето колко беше 2200? В момента е 2347. Така че нямам нито една партия, в която е изключително впечатляваща. Нямам поредица партии от постоянни игри, които както би играл компютър. В отделни партии, които съм изключително добре подготвен в отделни варианти, достигам така доста успешни, доста добри игри. Но победите, които в
крайна сметка се случват с следствие на груби грешки на моите противници, гросмайстери, които след това търсят като оправдание компютъра на меса, която самите те не могат да обяснат как се получава. Защо ти си гросмайстерът, който успява да направи най-много повторения на ходовете на тази компютърна програма? И ти ли си всъщност? Не така всъщност. Казваш, 80-90% е почти едно към едно. В отделни партии. Като в отделни партии. Именно това също поражда мистерията, че именно в тези отделни партии ти ползваш някакви технически средства, с които ти подсказват. Било то жици по краката, в обувките, в ухото. Дори заговоря, че имаш леща в окото. Много неща. Много неща. Прекалено фантастични. Това с кабелите, толкова несериозно. Значи за лещата беше мисълта на Кирил Георгиев. И това се лансираше доста. Не съм чул нещо, което аз бих могъл да си го обясня. Нещо, което да звучи поне малко правдоподобно. Всяко едно обвинение граничи с фантастиката и с лудостта. Наистина не бих си позволил пред национален ефир да пред хора да каза нещо такова и да. То наистина всяко едно от тези обвинения не би могло да е на психически здрав човек. В интерес на истината, атрактивен си, провокативен, може би и това е една от причината, поради която не те харесват особено. Това ми прави впечатление, дори и така изразяването и за Кирил Георгиев, който е доказан в българския шеф, в крайна сметка, до някъде. Сериозна фигура. А начина, по който се отнасяше към него, предполагам си неясно, че провокира и обратната реакция, не особени добри мнения и чувства към твоята персона. Защо го правиш? Значи аз никога не съм си поставил за цел това да се превърна в медийна звезда, да се харесам на хората и така. Така, това, което мисля. Кирил Георгиев, който сяда срещу мен, настроен е изключително враждебно. По време на самата партия започва сам да си говори. Буквално започва сам да си говори и да се смее. Както и да, въпреки че той го прави демонстративно, така че на мен да ми направи впечатление. Аз изигра някакъв ход, след което той се обляга назад, започва да се смее и да си говори сам. Да коментира моя ход на глас. След което отново се навежда, продължава да мисли да играе. Когато приключва партията, вместо да спре часовника, може би няма желание да ми стисне ръката. Това, въпреки че стана задължително, защото иначе се наказват играчи, които отказват да поздравят противника си, да приеме достойно мъжки тази загуба. Той бута фигурите. Бута агресивно фигурите към мен, след което започва да казвам и там, ти знаеш ли аз кой съм. Не си спомням, някакви заплахи започва да. Което, какви чувства бих могъл да тъя към такъв човек? Не, в никакъв случай не си поставям за цел да се държа арогантно към тези хора, които като шахматисти, като играчи, изключително много уважавам за труда, който са вложили, за да стигнат това ниво. Трудът е голям. Естествено. А твой труд какъв е? 25 години си, нали така? 26 вече в шаха труда ми. Последните 6 години, откакто всъщност повече 7 години вече, откакто завърсих училище, това е единството нещо, което правя. Как? Това е също крайно интересно. Човек, който последните 20 годишен, грубо казано, 19-18 годишен, да речем, се занимаваш с шах. Тези хора и изобщо големите гросмайстори започват буквално от деца. Буквално от деца да практикуват този спорт. И изведнъж се появява Борислав Иванов от никъде. Не те знаят, не очакват нищо от тебе. И ти побеждаваш Кирил Георгиев, отиваш, ставаш четвърти на турнир в Хърватия и ред други партии, в които повтаряш 90% от ходовете на компютърната програма Houdini. Ти ли задаваш ти този въпрос? Как се случва? Ти гений ли си? Учиш ги наизуст тези ходове? Чип имаш в главата, защото и такива версии се появиха? Да, наистина звучи малко фантастично, но е факт. Не, все пак това се случва, както ти каза, след 5-6-7 години упори труд. Това, че тези не са успели за целия си живот да го постигнат, си е техен проблем.
много деца. Ти си един гений, значи. Не, не съм гений, в никакъв случай не съм го твърдял, напротив. След като те струят до 4 годишни, аз успявам на 20 да започна и за 5 години да ги побеждавам, значи те са... Еми, те са едни хора, които нямат нищо друго, нямат... Представете си какъв човек би могъл да е, който но по 50 години не са женени през живота си, не са видели... Това няма нищо общо сега. Напротив, напротив. Ти женен ли си? Еми, не съм все още, но аз съм на 26 години. Ти отиваш някаква друга плоскост. Няма, аз търся логично обяснение на този твой прогрес. 5 години защото ме попитат си как... бил само пред компютъра и си следял програми и си учил шах. Това ли искаш да ми? Не, не, разбира се, че не. Разбира се, че не. Именно точно това. Те може би това правят през целия си живот, което в крайна сметка води до обратен ефект. Това да се дълбаш в една посока. А ти ходиш по гаджета и отиваш и ги биеш на това. Да, хода. Така. Не само, разбира се, влагам необходимия труд. Казах, това са 6-7 години ходене по турнири и тренировки, но заедно с други неща, без да се лишавам от всички останали неща в живота, което е изключително голяма грешка. Просто ставаш конскапаци, когато се дълбаш в една точка. Те си зацикли, така ли на жаргон да го кажем? Ти отиваш, за теб това е удоволствие и, абсолютно, и си абсолютно като компютър. Значи в всяко нещо, което го правиш, би трябвало да е със желание и с удоволствие. Когато те затова шахматистите никой не ги харесват, те са мрачни и кисели хора, които нищо друго не ги интересува. Единствената им цел живот е да печелят. Да печелят шах и пари, естествено, трябва да живеят в нещо. Твоята цел е, това предполагам. След като отиваш на тези турнири, отиваш на турнирите с голям награден фонд, искал си да участваш край морето и в Албена и Варна. Да, естествено. Това би трябвало да е твоята цел. Естествено, но казах, че преди всичко замешаха удоволствие. Преди всичко от самата игра. Не като крайна цел, която парите, в крайна сметка, наградните фондове, победите, баловете, рейтинга и така нататък. Преди всичко целта е да се забавляваш, да изпиташ удоволствие от това. Когато удоволствието се загуби, резултатите също са катастрофални. Кой е твой ментор, учител? Бил ли си в школа? Къде си направил така първите си стъпки, образно казано, в шахмат? Значи, първите ми стъпки в шаха съм направил още в... при Марин Атанасов, на моя треньор, на който съм изключително благодарен за това, че ми даде възможност да се развивам, даде ми поле за изява. Въпреки, че след това започнах сам да си подбирам турнири, сам реших да превърна това в професия и по-сериозно занимание. Той не ми е дал такива насоки. Сам си учител, така ли? Не. Имах предвид, че защото сравнително късно започнах. Той се занимава основно с деца. И реших евентуално заедно с другите хора от клуба, които не се занимаваха професионално, нямаха и намерение. Аз реших, че това е нещо, което искам да правя. Може би сега го читам в определени моменти, колебая се, но може би по-скоро беше грешка. Имаш ли си за гений, за нещо повече от останалите гросмастера, които се вглъбили, нямат личен живот, киселят се, както ти си изрази? А ти си ходиш по партията, живееш си живота, отиваш и като компютър ги биеш. Значи това за гений, само защото много пъти ми зададат това въпрос. Никакъв случай не се сметам за гений. Това е... Какво си завършил? Гимназия ли? Да. Математика? Какво? Не. Завърших в 8-о соло Арсений Костенцев, Благоевград. Тоест профилирано някакво изучаване на чужди езици? Не профилирано. Обикновено учиш, да. Такъв успех, гимназия. Отличен. Не беше отличен, среден успех. И отиваш и ги биеш на... Какво пъти има дипломата с това? Няма, интересно ми е, търся някакви логическо обяснение. Тук не става въпрос, аз търся логическо обяснение. Не го приемай това, че те нападам, защото няма. Да, абсолютно, абсолютно. Повечето спортове така. Вижте в... Те и в футбола са със средна оценка, ама футбола изисква други качества. Не, издръжливост, тичане. Точно това шаха също изисква издръжливост. Това е може би основното, най-важното качество. А значи ти ходиш вечерта по партията, за да си издръжлив, да може като седнеш срещу Кирил Георгиев и да видиш.
Значи Кирил Грогиев е един изключително немощен човечец. Той... Не, оставам да го за пример, защото наистина го напавяш човек, не съм разговарял с него. Той конкретно е... и цялата шахматна общност е настръхнала срещу тебе, разбираш? Ти го знаеш? Ами, добре го знам и това не, не от вчера. 90% като компютърната програма в години. Аз смятах, че 90%. Може би 90% от хората ме подкрепят. Изключително много приятели придобих и единствените хора, които срещу с които има проблеми, е така наречения елит. И то не цели. По-голямата част от него. И аз затова те поканих, защото меко казвам ми е странно, защото изхвърлят без доказателство. В крайна сметка ти не си уличен в избава. Това е големият въпрос, който ме провокира и аз те поканя. И колеги, ще помоля да наберете госпожа Маргарита Войска, която е член на управителния съвет на Българска федерация Шахмат, за да чуем и нейното мнение. Човек от федерацията, от позицията и на 11-кратна републиканска шампионка, шахматист всепризнат, човек, който знае как се постигат успехи. Да, нейното да, обяснение. Много е трудно да станеш 11-кратен шампион при жените в България, които едва си пазят фигурите. Откъде това самочувствие? Не съм участвал, просто игра съм с Маргарита Войска. Добре, познам като шахматист и ми е интересно какво би могла да кажа. Биеш ли? Аз ако седна, не, това, е, това ми беше първата партия на първия турнир, тогава загубих от нея. Сега, ако игра с нея, бих могла да бия без фигура. Ще си дам фигура на петеха, след това ще бия. Госпожо Войска, добър ден! Да, добър ден, здравейте! Благодаря, че се включвате и в крайна сметка така вие ще бъдете човекът, който ще представлява федерацията и като член на управителният съвет. Предполагам, наблюдавахте разговорът ни с Борислав Иванов до този момент. Да, да, следи го. Каза, че ще ви даде да му вземете една, две фигури по... Едничка само. Само една фигура му взимате и ви бие на шахмат. Как приемате отправеното предизвикателство? Отправеното предизвикателство мога да го приема, само ако той се съгласи на тези проверки, които е отказал до сега за непозволени технически средства. Защото аз лично смятам, че събраните до сега факти водят до извода, че той използва такива средства в партиите си. Така че мога да играя, ако иска, ако играя с човека Борислав Иванов. Но в човека Борислав Иванов плюс компютъра Ходини няма да мога да победя, съжалявам. Той твърди, че изобщо не използва, че е възможно при шахматистите да има подобно съвпадение и че е имало и при други гросмайстори. Вярно ли е това на 80 до 90%? Не, това не е вярно. Средното съвпадение на световния шампион Магнус Карлсен, доколкото знам, е 73%. 73%? Може в определена позиция, от определена позиция до края на партията, да има 100% съвпадение. Но от началото до края на партията такова съвпадение не е възможно да има. А съвпаденията на Борислав Иванов какви са и в колко партии са така? Вие, в което имате като информация и което сте наблюдавали? Ами точни цифри не мога да ви кажа, но са по-големи отколкото на Магнус Карлсен. Е, значи ние имаме гении. Защо не го признавате? Абсолютно имаме да гени, но за съжаление, да, за съжаление, бихме се радвали, ако имаме гени. Но за съжаление, ние по-скоро смятаме, че Борислав използва непозволени средства в партията си и до това ни води, до този извод ни води неговото поведение и отказа му в три конкретни случаи, които вие вече цитирахте, да се подложи на проверка. Вие добре знаете като спортен специалист, че във всеки друг спорт отказа за проверка за допинг, за химически средства или за технически средства, води автоматически до 2-годишна дисквалификация, а след това и до животна дисквалификация. Значи той вече 3 пъти отказва проверка и последният случай вече е съвсем пресен. За съжаление, Международната шахматна федерация, ФИДЕ, много закъснява с регламентацията на този вид непозволена техническа помощ и чак през август месец ще бъде взето окончателно решение на конгреса на ФИДЕ в Тромсио, Норвегия. За сега само е създадена комисия. За съжаление, ФИДЕ върви след събитията и тези непозволени технически средства, компютърните програми са голяма заплаха за шахматната игра като цяло. И това е големия въпрос. Не дали точно Борислав или някой друг ще използва такива средства. Въпросът е да не се позволи шахматната игра да се превърне в скрита борба между компютри. Защото тя е създадена като
игра за умения на хора, за противоборство на хора с техните умения, с тяхната воля, с тяхната психика и характер, а не за шахматни компютри. Има си такова състезание за шахматни компютри отделно и който иска, може да се включи в него. Съгласен съм с вас, всеки един спорт... Голяма опасност за играта. Всеки един спорт, когато откажеш в крайна сметка да дадеш допинг проба, това означава респективно, че най-вероятно има какво да криеш, следва наказание. Обаче Борислав Иванов само преди минути тук обяви, че той всъщност се е обадил на господин Велчев и му е казал два дни след това да се направи съответна техническа експертиза, каквото искате, дори детектор на лъжата да премине. И в крайна сметка, вие сте му отказали, не вие конкретно, господин Велчев, който е изпълнителен директор. Ако ми позволите, ще коментирам и този случай. Значи тази проверка е насрочена за 19 юни, за което предварително, седмица по-рано, доколкото знам, Борислав е информиран, той е приял да се яви на такава проверка. Съответно на тази дата в София пристига от Испания специално президента на Българската федерация, който е и президент на Международната шахматна федерация, господин Силвио Данилов, цялото ръководство на федерацията, представители на неговия клуб Виктор и Благоевград, плюс над 10 журналисти. Значи те пристигат на 19, защото така е оговорено. Може ли той през това време, вместо да се яви, да си спази думата, да се яви, да го насрочва за след 2 дни, за след 3 дни, а вместо това аргумента му е, че отива да играе във Варна, където знае, че няма да бъде допуснат, тъй като е спрени състезателни права. Значи това обяснение е просто смешно и несериозно. Отговора, Борисова. Госпожо Войска, ще ви помоля да спрете да четете от някакво лихче там и да започнете да мислите и да разсъждавате. Затова ще не ми е изключително интересно да сте тук в студиото, а не да говорите там по телефон и да се криете като, така, като дребен гризач. Има да използвам по-сериозни изрази. Това компютъра ли ти го говори? Да, компютъра в момента също ми говори, но госпожа Войска обаче със сигурност си говори, защото тя самата не би могла да измисли тези неща. Тя си е написана и тя си ги говори като грамофон на плоча. Ще ви помоля сега за малко да... Добре, оставаме личностните. Да, кажи, отговори на въпроса. Защо не се яви след като си уведени? Не, че го казах. Така, госпожа Маргарита Войска казва, но уведомиха ме не една седмица, само два дни преди турнира. Състезателните ми права не бяха спрени тогава. Съда отмени това решение на федерацията, което е абсолютно незаконно. И затова аз отидох на турнира във Варна. Нямаше как да знам дали ще ме пуснат или не. Знаех, че организатора няма желание да ме допуска, но той нямаше аргумент да не ме допусне, защото вече правата ми бяха отново върнати. Отидох там и установих на място, че най-вероятно няма да бъда допуснат. След това отидох с исковите, в които ми бяха подготвени от моите адвокати. Дадох ги в административен съд Варна. Те казах, там до 24 часа трябваше да реагират. След което ми отхвърлиха това искане, защото там има си някакви правни процедури. Аз не ги разбирам, защото не съм юрист, не съм завършил право, но сега ще запиша право. Така. След което се обадих веднага. За една година предполагам. Естествено. Това е бърз ум, доста изхватлив. Когато... Госпожо Войска, да, за разлика от... Интересно. За разлика от госпожа Войска, която умее единствено да седи и да чете, аз умея да разсъждавам. И затова не се притеснявам от това да участвам където ме поканат. Да ще ми помоля да ме слушате, когато говоря. Така, след което се обадих на господин Велчев, тя не го отрече. И той ми отказа. Аз не държа на това да са там 10 журналисти, да са представители на моя клуб, да е Силва и така нататък. Необходими са ми да са там компетентните лица, които ще ми направят тази проверка. Госпожо Войска. Ами, това мога да кажа. Арогантно и много поведение от страна на Борислав Иванов. И с такъв човек не желая да се виждам и да дискутирам. И това е една от причините и за наказанието му. Това е едното уронване на престижа на шахмата като игра в България и лични обиди и нападки, които той и тук отправи, не само към мен, но и към много от колегите си. Така че просто това е илюстрация на аргументите, които ние сме привели за наказанието му. Вашите аргументи са железни, както винаги. В момента вие отново се чувствате изключително обидена. Аз съм чувствено обиден от вас от това, че вие не ни уважихте, не само мен, а и всички останали, и много уважаваната шахматна общност в България, за това, че не дойдехте. Поне един представител, който има смелостта да се изправи пред медиите и да говори пред хората и с мен лично.
Госпожа Войска говори в случая. Да, възпрепятстване, да, аз се поканих да присъства тук. Да, да, те всички. Това, че е възпрепятстване. Те всички са много заети, са възпрепятствани. Ами това е положението. Ето, говори с човек от федерацията, каквото имаш, задавай като въпроси. Защо и как? Не, не, ме ми е изключително, изключително ясно. Тя каза отново аргумента, че уронвам иначе много престижната българска шахматна общественост с лични нападки, с арогантно така наречено поведение. Мен ми е много добре известно какво е това положение. Ако сега се върнем на всичките арогантни изказвания на другите мои колеги, ще... няма сега се задълбочавам с това. Пределно ясно място, по никакъв начин няма да променя фактите. Когато на един турнир заявят 30 човека, че няма да играят, те в крайна сметка ще отидат да играят, но когато неизбежно да стане скандал, при положение евентуално аз с голямата заплаха, че мога да спечеля срещу някой гросмайстор, аз първоначално се поставих на... влязох в положение на федерацията. Те са длъжни да вземат някакви мерки срещу един човек, който очевидно създава проблеми, създава скандали. Те искат да ги избегнат, те търпат финансови загуби. Но стигнаха много, много големи, големи прекалено големи крайности и компромиси направиха, за да се отърват от мен. Госпожо Войска, да, кажете. Само лични ли са аргументите в крайна сметка и отношението на Борислав Иванов, в частност и към вас, тук на живо в ефира на канал 3, и по принцип, разбира се, към авторитет и доказани, малко по-рано той го доказа, или в крайна сметка имате някакви реални факти, че този човек е мамил на някои от турнирите? Те са комплексни. Какви са? Факти, които са събрани, включително и на последния турнир, са съвсем директни фактите за използването на технически средства в партиите му. Но това, което повлия на решението на управителния съвет, е и неговото отношение към спорта въобще, към нашия спорт и към колегите му. Доверие много лесно се губи. Затова хората не искат, играчите, шахматистите, неговите колеги не искат да сядат срещу него, защото той вече е загубил тяхното доверие. Трудно се гради, а лесно се губи. И той го загуби още 2012 година на турнира в Задар. Още в първия случай, когато се появиха съмнения косвени за неговите партии за използване на компютърни програми. Да, госпожо Войска, виждам, че вече са на изчерпване вашите заучени фразички и ще се опитате да се измъкнете от разговора. Доверие лесно се... трудно се гърди, лесно се губи. Не е това проблема. Не е това проблема. Вие добре знаете какъв е проблема. Какъв е проблем, госпожо Войска? Заплаха ли е Борислав Иванов за българския шахмат, както той твърди? Борислав Иванов не е заплаха за българския шахмат. За шахмата въобще като игра, компютрите, компютърните програми, компютърните технологии вече стават заплаха. И ако ФИДЕ не вземе решение в най-близко време, има опасност играта да се превърне в борба между компютри. Абсолютно съм съгласен. А Борислав Иванов е просто личност, която... По мое мнение, за сега фактите показват, че използва такива средства в партиите. Да, фактите са железни. Само изключително съм съгласен за това, че се превръща в проблем. Това нещо не е един със случаите, в които са хващани шахматисти. Мисля, че тръгна от някакъв много силен французин, след това беше някакъв италянец, един германец, който продължава да си играе в красмеката. Между другото, два пъти го хващат. Вземат му телефона. Му казва, почти няма да правиш, няма да мамиш и пак го вършат в игра. След това пак откриват там някаква по-подобрена технология, пак го наказват малко за един-два турнири, сега пак си играе момчето. Няма никакъв проблем с това. Абсолютно много голяма заплаха са енджините, са все повечето опити на шахматисти да мамат по един или друг начин. Аз много път съм го казвал. Разбира се, това е най-тежкото нещо да използват компютър по време на партии, но не по-малко. Да използват помощта на свои колеги по време на партии, които ти подсказват ходче. Да уговорените партии, които са обичайни за всеки един турнир. И в шаха има манипулации. В шаха е най-манипулиран спорт. Защо няма залози на шахмат? Защо всеки един спорт има залози, а за шах не?
Не е верно, има залози. Има това и... Само на елита. Фонда, само на елита. Който има залози за големите шахматни състезания. Ими да, само на матча за световното, първенство, примерно. Не е така. На отборните, на олимпиадите, отборните шахматни първенства на Европа също има залагания. Така че шахът си е както всеки друг спорт. Добре, в том мислите така, няма да споря с вас. Няма да мисля това. И няма, не, няма да навлизам в този спорт. То си го има на сайтовете. Може да проведете. Маратон, бе, си казва. Така, няма да навлизам сега в спорове за вас, които не са съществени по темата. Добре, ще отречете ли все пак, че на един турнир, на един опън? Че... Това е изместване на темата, изместване на въпроса. Еми, това е читерство. И това е измами. Това е темата на нашето събиране. Аз се съгласих с вас, че компютърната помощ, опитите и с напредването на технологиите, това става изключително голяма заплаха за шаха. Никой не би искал това. Да, какви са мерки? Какви са, какви са мерките, които ще се вземат срещу това нещо? В смисъл, вие казвате... Ще ги всички август месец след Олимпиадата в Тромсо, Норвегия. Тогава добре, ще има общо събрание на ФИДЕ. Но вие изпреварвате събитията с това и се саморазправяте с всеки неудобен за вас по доста брутален начин. Какво? Това също не е ли заплата? Смятам, че конкретен човек е неудобен. Неудобно за шаха, за играта е наличието на компютърни измами. Естествено. Възможността компютрите да навлязат в игрите между хората. Така че ние не се разправяме нито с Борислав Иванов, нито с Петър Стоянов или който и да е друг. С конкретно това. Да, но Борислав Иванов е наказан. Да предотвратим наместата на компютрите в играта между хората. Всеки иска и да направим играта чиста. Това е нашето желание и го правим с пълната си. Разбира се, на всеки иска това, но Борислав Иванов в момента, който е само една личност, е изключен от Българската федерация. Отнета му е титлата, отнет му е рейтинга. И няма право да се състезава. Това го е направила Международната шахматна федерация, независимо от Българската шахматна федерация, до ФИДЕ такова предложение от БФШ не е постъпвало. Това е независимо решение на ФИДЕ. Значи правете си изводите, защо ФИДЕ е взела тези мерки. А защо ФИДЕ е изключил Борислав Иванов от своя... Можете сам да си отговорите, господин Иванов. Не мога. Съжалявам, нали? Еми да, когато няма какво да прочетете и нямате заучена фраза, казвате просто съжалявам. Това е много лесно. Май нямам какво повече да си кажа. Жертва ли е наистина, госпожо Войска? Аз имам един последен въпрос. И крайна сметка, заловен ли е на турнира в Испания с някакви технически средства? Било то кабели, жици или каквото и да било? Тя не е била там. Според доклада не. Напротив, чето в международните, най-престижните международни шахматни сайтове, чето го на две места, в ChessBase и Chess.com, има доклад на директора на турнира, който се казва Хуан Антонио Бермехо. Mm-hmm. Той лично е извършил проверката при двама свидетели от турнира и са забелязани ленти, минаващи през гърдите на Борислав, които отвеждат към някакво устройство. Той е отказал да си свали ризата и е предпочел да напусне турнира. Аз забелязвам... Това е директора на турнира. Аз забелязвам под ризата на водещия 10 пръчки динамит. Кажете, че не е така. Има двама свидетели тук в студиото. Ами точно това е проблема. Но аз мога да си сваля сакото, Борислава. Препятствието на проверката... Аз мога да го сваля, да покажа, че по тризата ми няма динамит. Ти защо си отказал да свалиш? Свалих си горната блуза. Който е чист, може да допусне проверка. Свалих си горната блуза, след което организатора там също започна се дари доста грубо, трябва да ме пипа. Тръгва да буквално сега. Тя не е била там и може да... Тя, как така ще пипа организатора? Точно така е случай, той, който е дал доклада. Тя не е била там и казва, добре го казва, между другото, аз четох. Не, аз съм много неща четох, аз ако отворя сега жълтите вестници. Не ви разбрах, няма значение. Така, не сте била там, няма как да знае. Това е доклад на организатора. Чела съм доклад да, той трябваше да... Директора на турнира, това е доклад на директора хубаво, на турнира в Нала Морал де ла Мапа, се казва мястото, Испания, декември месец. Да, хубаво сте си научили урока. Така, организаторът трябваше да намери мотив, за да ме изгони, но тя отново пропусна така деликатно да каже, че той, чувствайки се съвестно за това, че ме гони от турнира след петия кръг, като играя, ми даде там, да върнем и 40 евро, даде ми още 50 евро, вземи си там парички, така. Така ли се прави с човек, който е хванат с нещо?
Те забелязаха някакви ленти. И след това му дават пари на този човек, който е много виновен, за да се тръгне. И му каза, не, той му другото... Да се върнете до България. Значи вие отивате в Испания с 40 евро и сте уверен, че ще вземете такава награда, която ще ви позволи спокойно да се приберете в България. Така ли? Какво казахте? При положение, че той ви е дал пари, за да успеете да се приберете в България. Не, той не ми е дал пари, за да се прибере. Той ми даде пари, за да ми се извини за това, че ме гони от турнира. Е, той е написал друго така... в доклада, че ви е дал пари, защото не сте имали пари да се приберете до България. Така ли е написал? Аз кога съм му казал? Аз не съм го молил да ми дава каквито и да било пари. Той, както и в Италия ми даваха 200 евро, така и той ми даде 90 евро в общо от добра воля. От това, че той трябва, от това, че той ме изключва от турнира без никакъв аргумент. Аргумента му, аз забелязах нещо. Аз много неща забелязвам. А те са, защо не си свалих дрехите? Защото те се държаха грубо и арогантно. И защото дори не са ме карали. Той тръгна буквално до мен пипа. Е, бе, ти се държиш тук почти един час арогантно към целият шахматен елит. Не, към аз не те карам тук нещо, правиш не и така нататък. Шахматен елит и бих казал, че към отделни хора... Какъв е проблема? Които... Знаеш, че си я натемосан с клеймото измамник. Било то чип, слушалка в ухото, жици или каквото и да е друго. Защо не го правиш? Смисъл, проверките ли? Да. Така, както казах, искам да се подлагам на каквито да е било проверки, но които са, когато има към мен, като към всяко едно нормално човешко същество, човешко отношение, а не предубеденост. Те вярват безусловно в това. Дали вярват или не, така или не, че те искат да набедат един човек, че е престъпник. Не ги интересува истината. Интересува ли ви истината, госпожо Войска? И бихте ли дали отново шанс на Борислав Иванов да премине отново техническа експертиза, детектор на лъжата, да го чуете, да го преслушате, образно казано, какво има по него, какво няма, компютър ли е, какъв е? Не съм сигурна. Както знаете и в другите спортове, трябва да мине определен срок от време и тогава вече да се отправи или да му изтече наказанието и да се отправи молба за преразглеждане. До тогава истината не ги интересува. Трябва първо да си помисли и чак тогава може да се изпъти към преразглеждане. Какво да си помисли? Съмнявам дали ще има такова преразглеждане. За какво да си помисли той? За поведението си. За поведението си? Какво още има поведението? Даже ми се струва, че вече е късно, защото те думите назад не се връщат. Ето даже това, което сега в момента говори във вашето студио, то ще си остане записано. После аз... кого ще убеди, че той сега не е мислил това, което говори, а вече мисли друго. Аз не съм, пак не ви разбирам, няма значение. Аз няма какво да мисля, аз съм убеден на 100% в това, което казвам и заявявам отново за пореден път, че във всеки един момент бих могъл да се явя на всяка, на каквато да е процедура, с която да докажа, че съм невинен и че никога до сега не съм използвал каквато и да е помощ. Във всеки един момент, когато вие ми насрочите дата. Вече е късно. Каквото? Вече е късно. Какво ще се прави? Аз съм член на управителния съвет, не съм председател. Да, аз не съм, разбира се. Той е колективен орган и не взимат решенията еднолично, така че той може да преступи, Борислав може да преступи, както смята за добре. Да си търси правата, всеки български гражданин може да си търси правата, щом смята, че са му нарушени. Ще ви помоля сега отново да кажа две думи, без да ме прекъсвате. Всеки един момент бих могъл, без значение дали от Българска федерация или от когото и да било друг, да се явя на каквато и да е проверка, за да докажа, че през нито един от турнирите, на които съм участвал, не съм използвал каквато и да било помощ. Аз съм на 1000% сигурен в това, което говоря и няма абсолютно нищо какво да крия. След като госпожа Маргарита Войски и цялата федерация отказват да ми дадат шанс да докажа, че съм невинен. Очевидно сега не съм аз човека, който се крие. Те са тези, които се крият. Те са тези, които бягат от отговорност и те са тези, които са гузни, които твърдат, че искат да се докаже истината и като цяло да се борят срещу читерството, а в крайна сметка не искат да се борят срещу читерството, защото не ги интересува. Те, между другото, не... ще го кажа после това. Те се борят срещу един единствен човек,
И единствено борбата как да се отърват от този един единствен човек е тяхна основна цел. Защото този човек им носи вреди, загуби, финансови. Те друго не ги интересува. Един път са ми казвали, между другото един друг член на управителния съвет, че аз, ако евентуално ползвам, защото той самия не е 100% сигурен, ако евентуално ползвам помощ, то аз съм доста тъп, че го ползвам по този начин и че печеля, а не го правя по-хитро. И ако го правя по-хитро, дори ще съм станал герой. Госпожо Войска, личност нали е само борбата ви срещу Борислав Иванов? И защо наистина не му дадете шанс да си докаже какво има по него, какво няма? Беше му даден шанс и то не един път. Не сте ми дали шанс, госпожо Войска. Аз ви помолих да ми дадете шанс, вие ми отказахте категорично. Един единствен шанс, след което ми изтече това наказание и вие казахте, че повече няма не мога да... Аз не мога да преценя, то ако иска може да подаде молба до управителен съвет с каквато аргументация си избере и ако управителен съвет реши, може да му даде шанс. Каквато аргументация си избере? Аз мога да кажа личното си мнение. Какво значи каквато аргументация си избере? Моята аргументация е невинен до доказване на противното. Кога вие сте доказали? Той забеляза някакви кабели. Той отказа да се яви някъде, където физически не е там. Борислав Иванов във всеки един момент е заявявал, че желае да докаже своята невинност. Както водех тя каза преди. Аз съм анатемосен. Тоест, на всяка цена, предубеденост, на всяка цена решение да бъда изхвърлен по един или друг аргумент. В продължение на... Просто нямам какво да добавя. Не виждам какво повече мога да добавя. Каза ли какво? Ще ми дадете ли шанс да... Ще бъде преливане от пусто в празно или превъртане на целият разговор от начало. Ще му дадете ли шанс, госпожо Войска, ще му дадете ли шанс, ако си подадем молба и аргументация, да докаже, че е невинен в крайна сметка нов шанс на Борислав Иванов? Ако управителният съвет прецени, ще му даде шанс. Аз съм един от членовете на управителния съвет. Притеснява ли ви, ако той заведе искове срещу вас със своя адвокат и всъщност направил ли си го? Няма да коментирам това, защото моите адвокати са ми посъветвали да не коментирам. Съдиш ли федерацията или не? Не те карам да коментираш юридически казус. Да, определено съда федерацията. Те това, което направиха, няма да им се размине. Притеснява ли ви това, госпожо Войска? Не, защо да ме притеснява? Какво да притеснява? Аз бих ви попитал друго. Притеснява ли ви истината? Ако евентуално ми бъде даден шанс. Притеснява ли ви това да бъда... Дали ще се радвам, ако си невинен, Бориславе. Но, за съжаление, фактите до сега сочат обратното. Няма факти. Фактите сочат, че аз съм невинен, че в нито един момент не съм хванат и няма нито едно доказателство, нито един аргумент, който вие да твърдите. Това са ваши лични предположения на хора, които сте страна. Не сте обективни, вие сте субективни. Вие сте страна, ощетена от моите успехи. За вас би било изключително голям удар да се докажем това, че съм невинен и отново да имам право да участвам на турнири. Във всеки един турнир, който аз участвам, това е катастрофа за вас. Абсолютно не съм страна, аз съм в шахмата вече близо 40 години и като състезател съм дала много за България и като деятел, и като треньор, включително последните 10 години. Така че за мен е важно развитието на българския шахмат. Важно е истината да излезе наяве и важно е петното от името на българския шахмат да бъде премахнато. Това ме интересува. Петното на български шахмат никой няма да бъде премахнато, защото вие направихте изключително голяма грешка. Вие направихте катастрофална грешка. С поредица от грешки. С моя случай. Никой няма да бъде това петно. И в съда съвсем скоро ще започнете да имате много сериозни проблеми. Да, вие сте правото си, търсете си правата в съда. Добре, благодаря ви, госпожо Войска. Ако имате нещо да добавите за финал... Смятам, че чухме така достатъчно и от вас, вашата позиция и в крайна сметка, така доколкото разбирам, поемете ангажимент, ако подадем молба да преразгледате неговия казус и да мине въпросната техническа експертиза,
на която не се е явил на уговорения ден и час. Така ли? Ще се радвам, ако истината излезе наяве. И нашия интерес, моя и на членовете на управителния съвет, е шахмата да се радва на добро име, на добър имидж и да се развива в България. Според мен е задължително истината да излезе наяве, защото въпреки всички съвпадения, въпреки многото въпроси и недоверие, което предизвиква Борислав Иванов и в мене, по ред причини, които той демонстрира, в крайна сметка, това наистина до този момент са само предположения, доколкото разбирам. Защото не е хванат директно с някакво устройство или средство, с което да мами. Аз мисля, че в Испания е хванат. А възпрепятстването на проверка във всеки друг спор води до дисквалификация. Доказва наличието на основателни съмнения, че съществуват подозрения, че човека използва, състезателя използва непозволена помощ. Ясно. Как, добре. За мен е, всъщност той е хванат. Ясно. Разбрах вашата позиция и... Благодаря ви. И от тук нататък следва молба от Борислав Иванов, ако реши да подаде евентуално до Българска федерация шахмат. Той е правото си, разбира се, да. И разбира се, чакаме какво ще реши съда, в крайна сметка, защото ти си подал. Разбира се, да. Има право, да. Добре, благодаря. Благодаря и всичко добро. Благодаря и на вас всичко добро. Борислава? Естествено. Как виждаш нещата ти от тук нататък за себе си? Мисля това как. Тя отново не е сигурна в отговорите си, разбира се. Не, остави личностната ти оценка, кой е сигурен, не, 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 кой не е. Не, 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 говоря. Нали разбира, че тя е доста субективна. Именно. До този момент казва, го направи. Тя казва... С редица хори. Тя казва нейната позиция. Факт е, че върху тебе тегнат съмнения. И ти го знаеш. Отказваш да събуваш обувки, отказваш там да се съблечеш, опипвали си ти организатори, държали се грубо. Крайна сметка, ти знаеш, че отивайки там, имаш едно минало на евентуално човек, който мами. 90% от ходовете му съвпадат с програмата Houdini, компютърна програма. И би трябвало да очакваш именно подобно отношение. Да, да, очаквах такова отношение. Пак всеки един спорт, един човек, който е участвал в уговорена среща, естествено, че от тук нататък го следят под лупа. Да, да, разбира се, но това казах... И защо не го правиш тогава? Минава всякакви граници в един момент. Защо отказваш? В Испания няма нито един тренер, на който категорично да съм отказал проверка върху себе си. В следствие, тя пропусна да кажа отново, след четвъртия кръг в Испания ми поискаха проверка на обувките. Свалих си ги. Подробно ги гледах с метал детектор, с някакъв някакво приложение за телефон. Той го написал това доклад. Тя би трябвало да го е прочела. Върнаха ми обувките, извиниха се. Това беше всичко. Тогава победих. Това беше след партията ми срещу един много силен гросмайстор, арменец. И какво следва след това? Карате, съблечи си блузата. Така, след това си тръгвам. Всичко това приключва. Преди партията с петия кръг се повтаря също това нещо. Обувките, но гросмайстора, срещу който играх, който след това спечели турнира, беше категоричен, че няма да се не да играе срещу мен. Затова започна с поредица от грубо държание. Тя не права, че имаше други свидетели, беше само той организатор. Той накара организатора да тръгне. Самия той ме бутна по рамото, моя противник, изключително грубо се държа. И накара организатора да ме така по косата взе да ме опипва под бузата. По бузата което... или под бузата? Бузата. И след което започна да изключително грубо държание. Как му, че няма да търпа това? Малко му се развиках, отново мозък би се взели. Всъщност, дори не го разбирах на какъв език ми говори, защото той се опитваше друга на руски да ми говори, а той на испански. Аз се опитах на английски, а те английски наговорих и става някаква пълна каша. Цялата история. И в крайна сметка, когато той тръгна към мен, бутна ме по рамото и тръгна да му опипва, аз му казах, че няма търпа това. Тяхно, че няма търпа това. След той това и чакаше. Развиках му се, нещо му казах на английски.
След като ми каза get out, изгоня си от турнира. И оттам, и това приключи. На противника ми си отдъхна, излезе си спокойно, каза окей, всичко наред. И това е. Организатора така все пак съвестта му проговори явно, защото промени си отношението след като проблема вече бе отстранен, даде ми някакви пари и ми каза, че трябва да си хода. Интересни неща се случват с теб. Защо само на теб? Защо ти налитат така на всеки турнир? Еми това е ти го каза, Анатемос е нарочен. Защо? Аз бих си задал въпроса защо наистина. Какво очакваш се случи тук нататък? Подали сте иск в съда, разбрахме вече. Какво очакваш? Какво ти казват адвокатите? Печелиш? Връщат ти правото да играеш? А не, аз това казвам. Състезаваш ли в Българска федерация шахмат? Търсиш ли друго развитие, друга страна? Шапката на друга федерация изобщо. Как мислиш да продължаваш? И ще продължиш ли изобщо с тази игра и този спорт? Както вие в момента, трудно ми е много е трудно да ми бъде. Не знам какво да очаквам. Очаквам справедливостта и истината да. Истината. Много трудно би могло да докажа от там нататък на. Но реално мислехите хора добре знаят това истината. Надявам се справедливостта да възтържествува. Няма как да не стане. Ако се окаже, че си измамник? А не те е срам? Те не биха няма как да бъде доказано това, че съм измамник, защото те не се опитват да търсят това нещо. Те не се опитват да търсят истината, защото защото в крайна сметка по-скоро знаят каква е тя. Затова ми казват сега и проверки и задълбочаване по-нататък от случая. Избират лесния. Те, ако наистина вярваха, добре замисли се ти. Ако наистина вярваха, че съм измамник, биха ме пускали на всеки един турнир. На всеки един турнир. Това е поражение доста време. Поражение на година и повече. Аз съм просто един човек. Аз би трябвало да... Все някъде ще сгреша. Все някъде ще успеят да ме хванат. Да доказват нещо. Пускат устройства, които лавят сигнали. Пускат метал детектори. Когато един метал детектор те минава от глава до пети и нещо има в тебе, то казва, ето, метал детектора казва, че тук има нещо. Покажи какво има. Те ми минат от глава до пети. Аз съм чист. И оттам нататък се почва психологическия и физическия тормоз. Ти си заплаха за световния шахмат. Така разберем с нещата. Не съм заплаха за световния шахмат. Заплаха съм за точно тези хора от федерацията, които се страхуват, че проблема, който съм аз за гросмайсторите, който проблема е всъщност съм аз само за гросмайсторите и те създават проблема в федерацията, които се страхуват от това, че ще бъдат свалени от власт, когато не вземат адекватни мерки. Тези адекватни мерки са именно спиране на правата на всяка цена, без неспазване на каквито да било процедури, на всяка цена спиране на правата, лишаване от участие на конкретния човек и проблем от там нататък се решава, но не е така. Ако наистина търсеха истината, обективно търсеха истината, чака да ме пускат на всеки един турнир. На всеки един турнир. И да търсят под лупа, те да търсят решението не срещу мен самия, а срещу явлението читърство, което наистина се явява огромен проблем. Добре, замислете се логично, сега ми спират мен правата. Аз ако имах нещо, бих могъл да го дам на още 10, 20, 50, 100 човека. Какво се стане тогава? Чака на всички лични според правата. Няма как да стане. Победиш ли? Магнус Карлсън ще го победиш ли сега? Не смятам, че ще победа Магнус Карлсън. А кой? Той Веско Топалов, шахматисти от топ 10? Разбира се, че не. Най-силният играч, който съм победавал е Кирил Георгиев, който е изключително силен. Уважавам изключително като играч. И се радвам изключително за тази. След дъжд качулка, ти какви неща наговори за него сега вече? Не, аз никога не съм казал за като човек, никога не бих казал каквото и да било. Като играч, изключително много уважавам. Като човек, начинът по който той няма никакво чувство за тактичност и за отношение с хората. Не бих могъл да бъда приятел с такъв човек. Не е задължително. Бъдеш приятел. Той ти е противник. Противник, но във всички други спортове, след като се провежда самата битка, след това те са приятели, пият си заедно,
кафето излизат навън. При нас има също, но е много, много рядко. Всеки е затворен чакаме, себе си. Чакаме да се развие този казус, крайна сметка, и какво ще реши съда явно след жалбите, които ти си подал. Ще пуснеш ли така до Българска федерация шахмат с твоите аргументи конкретно да минеш на въпрос на техническа експертиза и до кога смяташ да го направиш? Поне тук това заяви. Поемаш ли го този ангажимент? Абсолютно, абсолютно, да. Абсолютно ще се ще им подам такава, за повторно да мина такъв тест. Ако те ми откажат, както аз очаквам, смятам, че няма да ми дадат шанс. Това ще говори изключително в когато те се крият от нещо. Аз съм открит, отивам и казвам сега в каквото е необходимо, го правя. Ако те откажат, явно не аз, те са тези, които имат от какво да се страхуват и какво да крият. Мистерията, уважаеми зрители, продължава след вече почти 70-минутен разговор. Поне аз не успях напълно да си отговоря на въпроса. Надявам се всеки от вас да е успял да си извади изводите от поведението, позицията на Борислав Иванов, както и от членът на управителния съвет на Българска федерация шахмат, госпожа Маргарита Войска, но енигмите продължават да стоят с пълна сила. От тук нататък следва да чакаме решение на съда и жалба, която ще внесе гросмайстрот от Благоевград до Българска федерация шахмат, с което и ще поиска да премине техническа експертиза и детектор на лъжата също си готов да минеш. Нали? Естествено. Въпреки, че това не е средство за доказване, но в крайна сметка... Естествено, няма какво да крия. Не се пресеем. Не може да издържи в съда. Добре. Благодаря. Финални думи, ако искаш нещо да кажеш все пак. Тук почти 70 минути може да ти е останало нещо, което си забравя да кажеш. Не бих казал нещо конкретно, което да кажа за пореден път. Тъй като те ме нападат лично, нямам никакви лични омраза, каквото идея да било негативно отношение към тези хора. Но те са изключително слаби професионалисти, не си разбират от работата. И се надявам скоро това да се промени, защото въпросът е принципен. Ти не си завършил някой Оксфордски шахматен факултет Благоевградски, с филиал в Благоевград? Не съм. Че даваш такива оценки на хора, въпросът е които принципен, са наистина защото... имена в шахмат. Да, имена, но не могат да процедират да действат по този начин. И ако бъде допуснат този каос с мен, тази саморазправа, на къде отива като цяло в... управата на която е все пак Министерство на спорта. Чакаме съда да реши. Това е едно демократично общество, демокрация, която е България, съда решава. Да видим до какво ще доведат жалбите от твоите адвокати към федерацията. Справедливостта в крайна сметка би трябвало да възсърдиствува, въпреки всички хора, които са позагубили вяра и надежда в справедливостта. Аз се още вярвам в нея. Това беше Борислав Иванов, гост предаването на Едно към Едно. Търсен на отговора, гений ли е шахматен или по-скоро е измамник? Отговорът продължава да бъде висящ. Очаквам последващите решения на Българска федерация шахмат. Съгласен е той да премине детектор на лъжата и всички експертизи и на съда.